Започваме с първото ни ново предложение, което е за един истински кютек за козунаци в Пловдив. Ето, тълпи обсаждат микробуса заветен. Дайте козунака! Някой се изкряща! Гледайте хората по колко взимат. Вижте го и това нещо. Сега ще кажа, кой как се е вредил така? Второто ни предложение за Иванина и животното от играта Музикален бонус по канал 3. И моето животно е лос. Лос, 7 точки, чудесно, 40 лева за вас. Неговото животно било лост. Не бях чувал за такова животно. Лос, точно така, лос. Третото ново предложение за най-новия препарат срещу футболисти. Южноамериканският футбол отново напомни за своя колорит и доказа, че няма нищо общо с латино сериалите. Жертвата бе защитникът на Женус, Робсон, който получи червен картон малко преди това. И последното ни ново предложение за невероятните диалекти в къщата на Big Brother Family. Гледайте, завиждайте, дресли мръсни.